сивата реалност на града. Има човек, който иска да избяга от него. Скуката отваря съзнанието за преживяване, като бият рискове. Иска ли да се събудиш? Тълпата е различна от индивида. За всяка изминала секунда той търси и намира решение. А понякога подсъзнанието предпочита проблемите. Всеки крие дълбоко в себе си своето минало. Често миналото носи срам. Някои хора се борят, а други забравят. Срамно ли е да си болен? Неадекватен, отвратителен, уняш. Когато слънката дави, гъдават в гръб дращи. Домашните спазми задушават. Повдигащата се несмяна каша бързо се издига по хранопровода, придружен от парещи стомашни сокове. Това бе нейната съдба. Мозъчният тумор засегна мозъка и още на крехка възраст, който значително повлия на нейното развитие. Операцията като цяло бе успешна, но страничните ефекти бяха поразителни. Машинките на екрана образуваха силуети. Не след дълго, тя се научи да трансформира силуетите в форми, които бяха част от действие, което бе част от история, която бе част от съзнание. Една вечер, вторачена в екрана, тя изпадна в нещо като сън. Всичко бе толкова реално. Пътечката стигаше до краткорещия гейзер. Гласът ѝ накара да се почувства толкова уютно и приятно, че тя забрави всичко, което ѝ се случи до сега. Знам, от помощ имаш нужда. Помощ ти ще имаш, но е чужда. Всичко ти би дала, за да видиш своето лице. Това е ти, що дивиш. Отвориш ли очи сега? Ще ги видиш ти и нос, уста. Когато се събуди, тя се чувстваше ужасно. Главата й щеше да се пръсне. Всичко наоколо пулсираше. Тя не знаеше нито как се е докопала до леглото, нито какво я е събудило. Като че ли някой беше в стаята и я наблюдаваше? Тя нямаше търпение да разбере дали гласът в съня и казва истина. Беше истина. Тя осъзна, че всичко е било кошмар, но се закле повече никога да не поглежда в огледалото. И до ден днешен кошмара не спира да я преследва. И често тя се буди, с лице заровено в останките от яденето.
Възможно е това да се случи на всеки човек. Дори и на теб.